От всички присъстващи семейство Ланзови посадиха най-много рози. Преди 13 години бащата Владимир е дарил част от черния си дроб на 6-месечния си син Стефан. Най-големият проблем за семейството през 1999 година е бил да намерят двете най-важни неща, за да спасят сина си – добър доктор, който да направи трансплантацията, и $100,000. Една фондация от Германия ни помогна, там направиха операцията и вече 13-та година сме живи и здрави. Едно малко коледно чудо се получи при нас, беше около Коледа и така стана, да. Въпреки че лекари в България са убеждавали семейството да не поема риск с трансплантация и че могат да имат друго здраво дете, Владимир и Ирина и за миг не са се поколебали да заминат за Германия. Това е много лично решение. Значи аз смятам, че не би трябвало да агитирам никой. Това е в крайна сметка, както има риск за човека, който трябва да получи органа, така има риски за донора. И човек трябва да прецени дали иска да поеме този риск. Благодарение на поетия тогава риск, днес 4-членното вече семейство Ланзови имаше възможността да посади своите рози и да обсъдят за пореден път защо Стефан няма да стане лекар. Трудно ми изглежда. Но което изглежда по-лесно. Кажи си, което изглежда по-лесно. Кажи си желанието. Не е това. Кое не е? Което той си мисли. Кажи го, какво толкова? Не, наистина не. Добре, окей. Още не съм мислил, но доктор със сигурност няма да ставам. Трудно е, много учене. Семейство Ланзови и организаторите на възстановяването на донорската градина се надяват утре или след месец, когато минат от тук, цветята да са си на мястото, а не да бъдат откъснати както миналата година. За TV7 Елеонора Танева.